На българския пазар концернът Liebherr присъства повече от 30 години с машини от областта на земекопната техника, багери, булдозери, кранове, автокранове и подемни машини. Машините Liebherr се отклоняват с голяма надежност, висока производителност. Изключителна здравина. Въобще са номер едно. Работила съм на 4 марки, 4 вида кранове, но лично аз за себе си съм преценила, че Liebherr като такава са най-надежни. Фирма Liebherr за село Медет е символ на коректност, на добро партньорство, на почтенност, на добър сервис. Затова избрахме фирма Liebherr. Фирма Alki L е основана през 1997 година с управител госпожа Красимира Цанева. Обикновено казват, жена ли? Еми сега, това каквото и с мъже. Госпожа Цанева като управител на фирмата се отличава с коректност, такт към клиентите. Винаги намира добрите решения за клиента. Имайки предвид нелеките условия да се работи в България и връзката между българските фирми и такива водещи световни фирми, която е фирма Liebherr. Alki L предоставя пълната гама машини, резервни части, гаранционно и извън гаранционно обслужване. Liebherr изискват много стриктно спазване на всички правила и концепции. Стройната организация позволява спешните доставки да се извършват в рамките на 3 дни, директно от заводите на Liebherr в Германия. Няма го това мотани, което е най-важно, има части. Ако карат и занапред така, ще се бъдем без проблем. Тези машини са доказали своите качества при условията на село Медет, които не са леки. Представата ни за тези машини и на нашите специалисти е свързано с тяхната надежност, тяхната висока производителност и качество и разбира се с добрия сервис, който фирма Liebherr организира за тези машини. Сервизните коли са оборудвани според високите стандарти на Liebherr. Специализираното звено е готово да се отзове на спешните нужди на всеки клиент. Нашите клиенти са мини, кариери и строителни фирми, специализирани в пътното, гражданско и промишлено строителство. От най-малките до най-големите фирми, но за нас всички са еднакви. Общо взето Liebherr може да се гордее с това, че има такъв представител като фирма, комплект в България. Благодарение на нея те продават много добре. През 2005 година от Alki L е внесен в България най-големият в Европа хидравличен багер с електрическо задвижване по поръчка на Асарел Медет АД. Обема на кофата е 17 кубически метра, а собственото му тегло е над 300 тона. Не е внедрено всичко ново, където съществува, нали, сега. Новите технологии. Работата ни с конкретен клиент не приключва с доставката на една определена машина, а напротив, започва едва тогава. Не бих помислил да ползвам друга техника, освен машините с марка Liebherr. Може би най-добрата в света. Ние не преставаме да работим при каквито и да е условия. От 2006 година Alki L предлага нова по рода си дейност – строителна техника под наем. Стремежът на фирмата е да предлага максимално качество на услугите, компетентно консултиране на фирмите при избора на техните машини и професионално сервизно обслужване. В новия си дом семейството на Alki L продължава традициите и качественото обслужване.
създадено през годините от голямото семейство Липхер. Всички наши клиенти са добре дошли в нашия офис и се надявам те да се чувстват при нас като у дома си, така както и ние се чувстваме. А за моите колеги мога единствено да пожелая да работят по-спокойно в новите помещения. Пожелаваме от сърце много, много успехи. Много продажби в близките години. И разбира се, здраве и успех на целия екип и на госпожа Красимира Цанева. И разширяване на офиса. Още по-голям да се направи. Надявам се следващия повод за среща с нашите клиенти и приятели да бъде 10 годишнината от създаването на АЛКИ-Ел през 2007 година. А след още няколко години да се съберем отново в един още по-голям офис и да празнуваме така както днес. АЛКИ-Ел – изключителен представител на Липхер за България.